Джабулани Кючек. Джабулани като топка ли ви вдъхнови или просто това, че има световно първенство? Значи, както казах, нещата тръгнаха от името. Тоест, поредния си. Тръгнаха от Джабулани Кючек. Самото име Джабулани на Кючек ли асоциира? Ами звучи си малко. За малко кючешки звучи. Тя самата дума означава да празнуваме. Което... Семантиката е едно, а на какво прилича като звучение? Първична асоциация, да. Да, защото Джабулани наистина. Но то може да стане, между другото, айде да ходим да направим едно Джабулани, до вечера сме на Джабулани, вижте как звучи. Да, очакваме да се развият някакви идиоми. Абе, ще стане едно страхотно Джабулани между тях двамата, нали? Може да стане фолклор. Може да. На какво се надявате сега с това, което? Между другото, първи ваш продукт ли е такъв Джабулани Кючек или? Първи наш съвместен продукт. Надяваме се да има и втори, имаме вече предложения за... А добре, защо не е малко по-изчистена мелодията на Кючека ви? Как да кажа? То някакси едно такова усещане за Кючек без много кючешка логика в себе си. Нали? Кючека си има също някаква система, ритмика, която го прави много хармоничен, а в случая малко прилича наистина на един полетна топка Джабулани. Може би наистина пак топката така е повлияла. И това е поредният сигнал, че поредната препратка към, зората на чалгата в България, когато нещата се правеха ушким добре, пък всъщност бяха малко смешни. Това чалга ли е, между другото, да ви питам? Така, съзнателна, класическа, недвусмислена чалга. Нали така? Чалга, културата в момента така всичко ли е спечелило? В смисъл, масово ли се изповядва? Ами според хора, които носят българската култура в момента и се опитват да я промотират, чалгата, битката с чалгата, както съм чувал да се изразяват, е загубена. Така че нещата изглеждат по един начин и да се борим с тях не е било наша цел. Нашата цел беше нещо забавно да направим. Да, то си е станало, нали, за определена аудитория си е забавно и си носи посланието. Поли, какво значи да се води битка с чалга? Има ли смисъл да се води? Аз смятам, че няма смисъл да се води какъвто и да било спор, битка, защото този стил има слушатели и те не са малко. И няма лошо човек, когато е решил да се забавлява и когато му допада някакъв стил музика, да го слуша. А това, че в клиповете има някаква голота и така нататък, това вече е въпрос на личен избор. Но тя като музика взе доста да се развива, помежду другото, и започнаха да работят там, доколкото знам аз, доста добри музиканти и се правят качествени неща. А това... Стратегически избор ли е за вас смисъл като творци да се занимавате точно с този жанър? Специално за песента не е било някакъв вид стратегия. Не, те първо, значи това да е първия продукт, след това и другите да бъдат в такава стилистика, които биха се появили. Ми ще издадем една малка тайна, че следващият проект е в съвсем друг стил. Какъв? Хип-хоп или рап. Тоест няма нищо общо. Учите ли нещо или сте завършили? Аз току-що завърших преди един месец музикалното училище тук в София с профил народно пеене. И продължавам да се занимавам с музика. А защо от народното пеене към тези жанрове? Защото те са близки, така или иначе. По-фолка тръгна точно от това фолклорно звучене съвсем в началото. И в един момент се премесиха нещата. А вие? Аз завърших преди доста години полска филология в Краков. Полска? Да. В Краков. И оттам? Мови по полско? Так. Добре? Да, бързо добре. Бързо добре. Малко да запеете нещо народна песен? Никакъв проблем. А, изпеете. Елена
Но че до елено. Прекрасен глас. Прекрасен глас. Еще Польска не сгинела. Знаете ли? И не сгине. Еще Польска не сгинела. Може ли да запееш? Не. Значи, вижда се в клипа, може би, че аз съм по-скоро музикален инвалид. Така. И това е част от шегата също. Разбира. Добре. Благодаря ви. Това беше всичко в днешното издание на Свободна зона. Мои гости бяха Поли Хубавенска и Андрей Басат Чико, а преди тях Мустафа Чаушев. Виждате един много сериозен и драматичен публицистичен ден. Минахме през най-различни теми. След няколко минути новините по TV+. И не забравяйте девиза на Свободна зона. В България пещерата прави свободата.